Yeah. BFG. Sexto Makashi. Sanai do Bri. Yeah. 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 Ще ви събираме парите. Кой си ти бе, дори не ставаш. Дошъл си само да ме забавяваш. От тук усещаш, че пропадаш. Хитите само те намазаш. Биш не ставаш, братле не ставаш. Искам да ти кажа, ще го заслужаваш. И сега, ей така, ето ме тука. Аз съм Ахленеца с марата поста. Паля 120. Много яко кърти, брат. Па, много яко. Дай да го пуснем малко тук от нашото. Дигаме пара след цигара. Боли ме фара и това го гара. Тук направо разбиваме, слагаме кутките ви. Подиграваме, взимаме, даваме и не съжаляваме. Направо убиваме, докато можеме. Искате да взимат от нама от нашото. Ма тук предвачо е пърни страшно. Искаш да кажеш нещо на мен. Ти си претен, просто ли го френ. Yeah, натискаме, даваме. Yeah, yeah, натискаме, даваме. Схемите ви оправяме. Парите ви раздаваме. Искаме най-доброто. Ще ми спиш в леглото. Искаш ми чуш мадото. Мамба си ганто, защо? Пристъпвам, прибирам всичките бунари до последен. Аз ще заривам. Вадя аз калака, готов за атака. Пръскам ти главата, влизам, брат, и еба кучката да ти в устата. Да, точно така. Взимам парите, бутам кинтите, аз усак. Ти си табак, пари ми искаш пак. Няма да ти дам, чао, чао, пау, пау. Hee hee.